Тончи се оказа отчудващо слабичко. Заедно с Фантастико ще ви представим една поредица от традиционни балконски рецепти. Днешната рецепта е миди сорис по созопски. Първо нарязваме зеленчуците и ги запържваме в един тиган. Имайте предвид, че много хора са алергични към миди. Аз го разбрах по трудния начин на една екскурзия на морето. Запържваме зеленчуците и когато умекнат, прибавяме ориза. Сега е ред на доматеното пюре и виното. Когато се поизпари виното, прибавяме мидите, бульона и закупка. Оставяме на силен огън, докато течността заври, след което намаляме котлона на едно. Ще му трябва около 15-20 минути, докато ориза се сготви. Когато изтече времето, изключваме котлона и оставяме така за още 5 минути. През това време си нарежем девисил и лимон. Мидите по созополски са готови, вървят си с бяло вино, а в следващата рецепта ще си направим сангрия с диня. Фантастико. Лятото е там, където си ти.